кара внучка си да е в сигурна кола. Защото той сега беше в едно Hyundai за 1000 лева на 30 години. Да. Но да, исках да кажа просто, че направи. Как много пари пръснах. Аз и буса го взех тогава, горе-долу. Някаква шейничка. Бич. Има ти право да карат? Не знам. Да ти кажа. Ето това да, че трябва да е мочур. Ето виж къде е дълбанката. Дерето. А мочура отива от друга страна минава. Виж нагоре. По-готино става с него сигурно. Интересно. Другия път, като ходим, може да спуснем по този мочур тогава. Защото е готино. Виж, широко е. Супер е. Да. Много красиво надолу и нагоре.